Здравейте, потъпите на YouTube, аз съм TheMasterBG, сега снимам клип на World of Warcraft Pandaria. Аз съм 26 левел на Роуч, ще почна да снимам от първи левел, ще се отворя някаква друга. И да, малко ще разказвам за играта и за моя профил и там. Ще взема нещата. И да, какво да ви разказвам, играта е доста яка, доста голяма, понякога може да ме лаги, защото играта зарежда още супер, но понякога не ми показва, не знам защо. И да, ще снимам много епизоди, най-много 10 минути. Да, сега той ще бяга. Умря. И да, трябва да вземем тези неща. Не от тези... Това е коя. Абе, ще го продам. Това не ми става, не това. Трябва да завърши тази мисия. Малко да ми справям сякаш наложи, но не ми ладно. Да. Като направя така, се бяга. Намрази го това. Така. Тия не мога да ги бия. Си умирам, ако ги нападам. Много силни. Къде има още? Да, играта е много страхотна. И да. Да, сега ми почна да лаги, защото ми зарежда още играта. Аз ще ти помогна. Аз ще взем това. О, видам кой ми е директор. Да, това ми е. Ама добре. Това... Да... Ама да. Може би... Абе. Ще направим така. Помоля. Помоля. Така. Ми да, да ви разкажа.
играта доста яка, не е реалистично, но мечовете са реалистични, много яки са направили мечовете. Много харесвам играта, не играя за пръв път. От утре почвам с нов герой, епизод 1. Да нападем това. Да. Да. И да. Това беше от мен. Какво да ви разкажа още? Ще нападаме и тоя. Ще свърши клипа. WTF? Please, мама! Това беше. Надявам да сте харесали клипът ми, абонирайте се, лайк.